Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа какви са цените на рибата тук в нашия район Младост, Възраждане, големите магазини. Каква риба, асортимент и цени. Мисля, че ще бъде интересно за никой ден да се види какво е положението тук в нашия район. Мисля, че на риболовното магазинче най-голям асортимент би имало. Сега предстои да видим. Да. Глави по 3 лева, толстово предполагам. Жив сом 18 лева, бяла мур 12. Бяла мур рядко вече се среща. По-рано имаше много, обаче сега но сонгова пастърва 19,90, големи риби по 2 кг и шаран на 10 лева, хубав федър, даже той е жив. Тук вътре има чистен шаран на 14,99. Калмари 18 лева, толстово котлет 12 лева. Пастърва, а не, скумрия замразена 8 лева. Колко е? Скумрия 8-9 лева. А, има и миди. Мидите са 5 лева вече, да. Еми, това е. Общо взето филе хек на 18 лева. И цепура изчистена 23 лева. Чернокоп на 17, но той е замразен май. Попчета кая 12 лева. Еми, това е положението, приятели. Има асортимент, който реши. Хубаво е за никой ден да хапне риба. Ще продължим и по другите магазини. Сега ще видим и в този супермаркет какво е положението. За съжаление има само замразена скумрия на 6,29 и хек на 8,39 и един друг хек на 16,70. Сега да видим какво предлагат от този голям магазин. Вълшебна Коледа с Лидъл. Шарана на 8 лева. Добре е. На рибната борса бил 10 лева. Пастървата риди. Дъгова пастърва 10 лева. Общо взето това е асортимента тук, този голям магазин. Сега ще видим и в другия какво се предлага. Тук мисля, че ще има доста по-голям асортимент. Ще видим и какви са цените. Тук шарана е 8 лева, има доста, около килограм, килограм и половина са рибите, има доста и за всеки. Тук има изчистен шаран на 11 лева, лаврак 17, цепура 14, на червен етикет са и са на добра цена. Скариди ванамей 19 лева. Сьомга котлет 30 лева. Има асортимент.
и е свежо всичко. Може да се закупят и усолени рибки, тип салати, хайвер, които също е на добра цена. Тук могат да се видят пакетирани риби и различни видове пушена, усолена риба и хайвер. Един по-малък квартален магазин, ще покажем каква риба има, ако дава да се снима, че някъде ни дават. Имам едно штанче. Шарана на 8,88 до 105,55. Еми тук само това е асортимент. Смятам да завърша с този магазин последния и да видим тук има ли риба, на каква цена е. Тук видяхме шаран и масама. Ами, скъпи приятели, благодаря ви, че бехте с мен и пожелавам весело изкарване, хубав никол ден, вкусен, с пресна българска риба. Чао!